Здравейте, пичове! Днес ще правим дрифт с GTA San Andreas Multiplayer. Както виждате, в момента съм с много готина кола според мене и просто е готина, защото вижте как съм я тюнингувал и просто е много шик. Но ако искате нещо да добавя, пишете в коментарите долу. И значи в другите епизоди може би да направя клипове за стънта, да ми разгледате хака и за още дрифт, защото днес ще дрифта само на 2 дрифта и ще бъдат ограничени до някъде, защото няма да ги правя пълно. Ще я направя горе-долу добре за вас. И значи да си дадем, в другите епизоди ще правим най-различни стънтове, дрифтове, тюнингуване на коли, паркър, фрирън и подобни. Ще правим много неща и ще ми разгледате също и хака много в друг епизод, защото сега нямам толкова много време и просто нямам възможност да направя сега всичко, но ще направя. Както казах, ако имате някакви въпроси, ако искате нещо друго да правя, пишете в коментарите. Това ще подрифта още малко тук, да следа надолу и ще иде на друг дрифт и мисля да стопирам това видео след това, защото ще направя и други. Идем направо на дрифт 3, ще го направя долу и ще стопирам видеото, за да го обработя и да го кача в YouTube и ще пиша в YouTube каква е страницата, ако искате да гледате, или пък ще напиша в някой клип. И така. Цяло играта е готина, повече от готина, върховна е. И просто играта ме кефи с това, че можете да правите само мултиплеера ме кефи, да е обикновената не ме кефи много, защото няма такива команди и такива подобни неща, като в мултиплеера, но има пак подобни работи и може би да направя едно клипче само за моята GTA, на коя мисия съм, може да почна епизоди с мисиите, да я превърта и така, да продължим пак, защото имах малко работа.